гостува певческа група от град Лом. Ей, как хубаво пеят пенсионерите, какво нещо е песента. Как са пели преди минали години? Минаха години от тогава, а? Хайде да че ми минаха години. Ако не ме лъжи ухото, в тази певческа група всеки си има мнение кой е верният тон. И чакай малко, де още не са заграли. Вечно ще те чака, мили мой Лопиме. Весен на сърцето, дете спеш на някой ден. Хубаво пеят пенсионерите. Да, ама зрителите не мислят точно така. Ало, добър ден. Добър ден. А много ми е приятно вашето предаване да слушам, но много ви моля, подбирайте си хората, не желаем да слушаме такива изпълнения. Съжалявам. Не бъдете толкова критична. Дамите и господата чудесно се справят. Не разбира се, ето. Вечно ще те чака, мили мой родине. Хубаво си пеят ломчани, ма много капризни зрители им се паднаха. Искам да ви кажа следното. Не се подигравайте с българщината. Това, което гледам, е срамота. Моя баща, ако го чуи това, ще се обърне в гроба. Има най-различни хора, с които приятели. Точно така. Има хора, които пеят вярно, има и хора, които пеят фалшиво. Вечно ще те чака, на сърцето, ще се срещна някой.